Здравейте, приятели! Сега искам да разкажа за точката Вертекс. Точката Вертекс е една чувствителна точка в хороскопа. Няма да обяснявам как се изчислява тази точка, но тя е една от интересните точки, която всъщност започва изследването на Вертекс някъде в първата половина на 20 век. И според повечето астролози на точката Вертекс е вратата на съдбата или точката на космичните ни срещи. Така я наричат. За Вертекс може да намерим много такива, как да кажа, бомбастични определения, но според повечето астролози, които изследват Вертекс и работят с нея, точно чрез Вертекс стават съдбовните ни срещи в живота. Съдбовните ни срещи в смисъл такъв, че Вертекс има общо с фаталността. Това са събитията, които стават извън нашата воля. Те сякаш са предопределени. Ние не сме ги търсили. Ние там не сме имали свободна воля да избираме, да вземаме решения. Те просто са се случили. Дошли са от някъде, от космоса, от небитието и са ни завлякли в някакви ситуации. Точката Вертекс всъщност има ос Вертекс и антивертекс, защото в другия край на оста 180 градуса се намира точката антивертекс, но самата Вертекс се намира обикновено от 5 до 8 дом на хороскопа. Там е нейното разположение и съответно точката антивертекс се намира в опозицията, в обратния на дома. Оста Вертекс, антивертекс е наричана електрична ос на хороскопа според някои астролози. И това, което също трябва да се отбележи, че събитията по Вертекс те не са всеки ден. Значи с Вертекс не се работи както се работи с планетите, които се движат, които имат определени прогресии и дирекции. Вертекс прави няколко включвания в целият ни живот. Много често, Вертекс е свързана с така наречените съдбовни любови. И хората много често питат дали някоя любовна връзка е кармична, дали това, което се случва, е свързано с миналите ни животи, дали имаме някакви уроци във връзките, които трябва да отработим, или някакви жертви, които трябва да направим. Според много астролози, големите любови, които започват с Вертекс, са наистина такива и те се развиват много често по някакъв такъв съдбовен, фатален начин. Като в някои случаи за Вертекс казват: внимавай какво си пожелаваш, защото много често с точката Вертекс са свързани големи романтични любови, които в началото изглеждат като приказка. Т.е. ние срещаме партньора, който винаги сме си мечтали, сме искали да имаме и нещата започват прекрасно, приказно, а след това се заплитат едни дълги драми, едни дълги наранявания и в крайна сметка след няколко години излизаме от връзката силно помадряли, но и с някои ранички в душите си. Значи, какво е важно да знаем за Вертекс? Разбира се, аз не мога сега да разкажа всички подробности за Вертекс, но много е добре. Първо, всички съвременни програми астрологични изчисляват Вертекс. Много е добре първо да знаем къде е нашата Вертекс. Оттам нататъка е хубаво да видим дали ние имаме планети в съвпад с тази Вертекс, защото всяка планета, наша лична, която е в съвпад с Вертекс, носи някакво много сериозно указание за нашата съдба. В някои случаи това може да бъде указание, че съдбата ни ще се осъществи по някакъв начин. Ако да речем нашата Венера е в съвпад с Вертекс, много често голяма част от нашата съдба в този живот ще е свързана с любовните ни връзки. Ако Вертекс е в съвпад с Юпитер, това може обаче да стане чрез професията. Това са различните индикации, вече свързани с нашия личен хороскоп. И оттам нататък, когато в живота ни влезе някой важен за наш човек, е добре да видим дали нашата Вертекс има съвпади с негови важни планети. Ако това е така, веднага трябва да сме много внимателни. Като пак казвам, не винаги става въпрос за любов.
В някои случаи, ако да речеме Слънцето на някой човек съвпада с нашия вертекс, като говоря за съвпади, е добре да имате на предвид, че не трябва тук да се вземат големи отклонения. Най-добре е да се работи с отклонения от 2-3 градуса, въпреки че някои астролози позволяват, нали, при съвпад и да малко повече, но все пак е добре да гледаме точните аспекти. Тоест, ако да речеме Слънцето или планетата на другия човек се намира минус 2-3 градуса, плюс 2-3 градуса около нали, нашата вертекс, това е важно указание, че може би с този човек ще бъдем въвлечени във важна връзка, във важна ситуация, от която ние имаме да научим някакви уроци. Като много често, ако Слънцето на този човек е в съвпад с нашия вертекс, това е идеалният човек за приятелство. Много често това са хора, които ще ни дадат такава енергия, такава визия за живота, ще ни подкрепят, да речем, в работата, в бизнеса, така че ние ще стигнем на някакви съвсем, нали, нови нива на съществуване. Разбира се, това е в добрия случай. Както казах, вертекс не напразно се нарича точката на съдбовните срещи, защото винаги, когато има включен вертекс, трябва да се внимава. Много често нещата започват прекрасно, а после могат да се обърнат в друга посока. Ако вертекс съвпада с Меркурий на някой човек, много често това е знак за интелектуално сътрудничество, за интелектуална комуникация. С този тип хора ние може да научим нещо, да напишем нещо, да направим някаква, нали, как да кажа, интелектуална дейност, която да стане много интересна. В някои случаи обаче този човек може изключително много да повлияе нашия начин на мислене или нещата, които започваме да учим през следващите години. И сега, ако естествено вертекс на някой, нашия вертекс е в съвпад с Венера на някой човек, това е знак винаги за някаква съдбовна, предопределена, романтична любов, която, разбира се, може да бъде и щастлива. При много хора това може да бъде една щастлива любов или поне в рамките на няколко години да бъде наистина много важна любовна връзка. По някой път това може да бъде знак, че с този човек също имаме да изпълним някаква съдба. Може да бъде знак за приятелство рядко. Обикновено винаги става въпрос за някаква любов при аспектите на вертекс с Венера. Ако видим планетата Марс в съвпад с нашия вертекс или нашия Марс в съвпад с вертекса на някой човек, бъдете особено внимателни. Значи, тук може да стане въпрос за нещо доста по-неприятно. Има един американски астролог, Робърт Блашке, който разказва, че той лично е говорил с негови клиенти, които при такива, които по принцип са имали връзка и са си правили регресии за минали животи. И според него много често става въпрос за това, че в минали живот е имало брак, но единият от двамата е умрял и другият е останал да се оправя сам в живота и поради това тези съвпади на вертекс с Марс по някой път са много опасни и трябва да бъдем винаги много внимателни в отношенията си с такива хора. Даже Робърт Блашке казва, че ако той види, че Марс на някой лежи върху неговата вертекс, той направо питал какво да платя, нали, каква е цената, която трябва да платя в този живот, за да можем да се разделим мирно и спокойно. Това, разбира се, е в кръга на шегата. Ако вертекс съвпада с Юпитер, това може да бъде знак за важен професионален проект. Ако съвпада с Сатурн, значи там вече е различно. Това също може да бъде знак за доста трудна връзка с Уран, за дестабилизиращи лични отношения. А с Плутон винаги е свързан с кармата, с обсесията. Там също е хубаво, нали, да бъдем малко по-внимателни. Други интересни неща обаче за вертекс са следните. Винаги, когато започва някаква такава много съдбовна, много фатална любовна връзка в нашия живот, става така, че понеже вертекс има и прогресирано движение, според, така как да кажа, според вторичните прогресии, вертекс прогресира в течение на нашия живот.
И става така, че когато започва някаква такава фатална любов, когато започва някакво много безумно романтично влюбване, в някои случаи в нашия хороскоп, в нашия личен хороскоп, има важен транзит на планета и това обикновено е такава, или е Сатурн, Нептун, Плутон, Уран или в някои случаи Юпитер. Значи тези планети преминават през нашата рождена вертекс в транзит. Това е едната възможност. Или нашата прогресирана вертекс в този момент отива, прави съвпади с планети в нашия хороскоп, а още по-интересна е динамиката на двата хороскопа. Значи, винаги в тези моменти в хороскопа на другия човек по същия начин е раздвижена вертекс. И това, което искам да обясня, което може би малко по-трудно ще бъде разбрано, че ако да речеме, нашата вертекс на 35-та година от нашето раждане, да речем, при прогресия е достигнала 25 градуса в знака Близнаци, се оказва, че в момента на започването на тази връзка ние срещаме човек, който, да речеме, на тези 25 градуса в знака Близнаци има, да речеме, Венера или има Марс, и т.е. по някакъв странен начин става едно преплитане на двата хороскопа, като много често, разбира се, при партньора, при другия човек във връзката, по същия начин има някакви транзити на вертекс в момента. Вертекс активира някакви точки, планети в нашия хороскоп. Така че това беше, което искам да разкажа за вертекс. Много са интересни, нали, връзките по вертекс. Не, че трябва да се страхуваме от тях, но в някои случаи това са драматични връзки. Но според повечето астролози, които анализират собствените си, нали, преживени любовни драми по вертекс, те казват, че това си струва, защото в крайна сметка никой не е казал, че любовта е лека и никой не е казал, че уроците не си изтруват. Така че по някой път по вертекс в живота ни може да влезе и нашата сродна душа, което не означава, че връзката ни ще бъде изцяло венци, рози и сладкиши.